Меден рудник – най-големият жилищен комплекс в Бургас с история, удобства и ново строителство. Меден рудник е най-големият жилищен комплекс в град Бургас и един от районите, които през последните години се развиват най-активно. Комплексът съчетава градски удобства, транспортни връзки, училища, магазини, здравни услуги, зелени пространства и ново строителство, което го превръща в предпочитан избор за много семейства и купувачи на имоти. Днес Меден рудник е не просто голям квартал на Бургас, а самостоятелно развита градска зона с всичко необходимо за ежедневен живот. Района е с богата история. Меден рудник има дълбоки исторически корени. Районът е свързан с древни тракийски поселения, а над днешния квартал в района на връх Шилото са открити следи от тракийска владетелска резиденция. Мястото е било стратегическо още в древността заради високото си разположение и широката панорама към бургаските езера, Черно море и околните територии. Това показва, че районът около днешен Меден рудник е имал значение много преди съвременното развитие на Бургас. В по-новата си история, кварталът е свързан с преселници и тракийски бежанци, които започват да се заселват тук в началото на 20 век. Старото име на населеното място е Карабаир, по-късно преименувано на Меден рудник. През 1976 година селото официално става квартал на Бургас. Днес Меден рудник е мащабен жилищен комплекс, разделен на няколко зони – А, Б, В, Г и Д. Всяка от тях има своя характер, но през последните години особен интерес предизвиква зона Д, където се изграждат много нови съвременни жилищни сгради. Това е една от най-динамично развиващите се части на Бургас. Районът привлича купувачи, които търсят ново строителство, по-добри разпределения, панорамни гледки и по-спокойна среда в сравнение с по-натоварените централни части на града. Удобства за ежедневието. Едно от големите предимства на Меден рудник е, че районът разполага с всички важни удобства за нормален градски живот. В комплекса има училища, детски градини, професионална гимназия, магазини, супермаркети, хипермаркети, аптеки, заведения, търговски обекти и медицински услуги. Тук се намира Бургасмед, което е важно удобство за живеещите в района. За семейства с деца това е сериозен плюс, защото ежедневните нужди могат да бъдат покрити без постоянно пътуване до центъра на Бургас. Добри транспортни връзки, Меден рудник има редовен градски транспорт до центъра на Бургас и до други големи жилищни комплекси. През района преминава булевард Захари Стоянов, който е основна пътна артерия и осигурява бърза връзка с града. Комплексът се обслужва от автобусни, бързи автобусни, тролейбусни и нощни линии. Това прави района удобен както за хора с личен автомобил, така и за тези, които разчитат на градски транспорт. Меден рудник е интересен и заради природната си среда. В района има паркове, зелени пространства и места за разходка. Боровата горичка е едно от най-разпознаваемите места в комплекса и дава усещане за повече въздух, пространство и спокойствие. За разлика от силно застроените централни части на Бургас, в някои зони на Меден рудник, като район Борова гора, все още се усеща повече откритост, панорама и близост до природа. Това е особено важно за хора, които търсят дом с по-добра среда за живот. Зона Д, район Борова гора, е една от най-бързо развиващите се части на квартала. Тук се изграждат модерни жилищни сгради с нова архитектура, съвременни разпределения и по-добри възможности за паркиране. Районът е подходящ както за млади семейства, така и за хора, които търсят инвестиция в ново строителство в Бургас. Интересът към зоната расте, защото тя предлага комбинация от по-нов градски облик, удобства наблизо и възможност за избор на апартаменти с добра гледка. Защо Меден рудник е добър избор за покупка на имот? Меден рудник е подходящ избор за купувачи, които търсят баланс между цена, удобства и развитие на района. Основните предимства на района са голям и развит жилищен комплекс, редовен градски транспорт, училища, детски градини и гимназия, болница и медицински услуги, магазини и търговски обекти, зелени пространства и паркове, активно ново строителство, възможност за апартаменти с панорамни гледки, добра връзка с центъра на Бургас, ново строителство в Меден рудник, възможност за дом и инвестиция. Покупката на апартамент ново строителство в Меден рудник, зона Д, район Борова гора, може да бъде добър избор както за собствено жилище, така и за дългосрочна инвестиция. Районът продължава да се развива, а интересът към новите сгради в зона Д и около Боровата горичка се увеличава. Апартаментите с по-добра гледка, по-функционално разпределение и удобен достъп до основни обекти обикновенно се избират първи. Затова при покупка на имот в новострояща се сграда е важно решението да се вземе на време, докато има по-добър избор. Меден рудник вече не е просто периферен квартал на Бургас.
Това е голям, развит и жив район с история, инфраструктура, транспорт, училища, здравни услуги, магазини, зелени пространства и активно ново строителство. За хората, които търсят апартамент в Бургас, Меден рудник предлага добра комбинация от градски удобства, по достъпни цени, нови сгради и перспективно развитие. Ако търсите нов дом или инвестиционен имот в Бургас, районът на Меден рудник, особено новоразвиващите се части като зона Д, заслужава сериозно внимание. Именно развитието на района, удобната инфраструктура и нарастващият интерес към новото строителство превръщат Меден рудник в една от важните зони за жилищни проекти в Бургас. За да бъде един такъв проект успешен, е необходим не само добър избор на локация, но и опитен строител, който познава района, нуждите на хората и стандартите на съвременното строителство. Затова зад реализацията на новите жилищни сгради стои компания с доказан опит и стабилно присъствие в строителния сектор. Зарков 78 е строително-инвестиционна компания с утвърдено име в строителния бранш. С над 115 успешно реализирани проекта в град Бургас и Бургаска област, компанията доказва своя професионализъм, постоянство и ангажираност към качеството. Дейността на Зарков 78 обхваща изграждане на многоетажни жилищни сгради, фамилни къщи, офис сгради и други обекти. Екипът работи както по индивидуални проекти на клиенти, така и по собствени разработки, създадени от архитекти и инженери, с внимание към съвременните стандарти и технологии в строителството. Всеки етап от строителния процес се следи стриктно, от първоначалното планиране до финалното завършване. Това гарантира спазване на срокове, високо качество на изпълнение и прозрачност към клиентите. Мисията на Зарков 78 е да създава не просто сгради, а сигурни, удобни и стойностни пространства за живот. Домове с дух, в които хората се чувстват спокойно, комфортно и уверено в своя избор. Сградите, които изграждаме, са нашето най-добро представяне. Каним ви да станете част от голямото семейство на доволните клиенти на Зарков 78.